Русенският университет Ангел Кънчев навърши 75 години от своето създаване. На академичната карта на България тази годишнина е знак за дълголетна традиция, непрекъснато възходящо развитие и оставена трайна следа в образованието, науката и обществения живот. Тази годишнина е повод за удовлетворение и гордост и знак за изградени през годините сила, достоинство и авторитет. 35 години от основаването на катедра електроника в Русенския университет и 30 успешно завършили випуска в редовно и задочно обучение специалност електроника на Русенския университет са достоен етап от развитието на специалност, даваща качествена образователна, научна и практическа подготовка на своите студенти и докторанти, които са търсени като специалисти от съвременната индустрия. Работя като хардуерен инженер в развойния център на немска компания за автомобилна електроника в София. Компанията се казва Berkheimer Thermocontrol или още BHTC. Работя като експерт хидроакустика в държавно предприятие пристанищна инфраструктура, ръководство на корабния трафик. Казвам се Деян Левски, съм алумнус на Русенския университет. През 2010 година завърших специалност електроника, като избрах тази специалност, тъй като през по-голямата част от времето си, когато съм бил ученик, се занимавал с електроника. И това беше моето естествено продължение на моето образование. За студентите от специалност електроника от 2007 година е създадена студентската научно-изследователска лаборатория по електроника, насочена към подобряване на методиката на работа с изявените студенти и докторанти, чрез осигуряване на поле за изследователска дейност, чрез интегриране на инженерните и теоретичните знания и умения и при ефективно приложение на електронните и информационните технологии. Студентите от специалност електроника и студентската научно-технологична лаборатория активно се включват в инициативите на университета. В Младежкото експо в четирите му издания от 2016 до 2019 присъстват над 100 собствени разработки на над 30 студенти и докторанти. Чрез изяви, заедно с изложбите по електроника, те спомагат за израстването на младите специалисти. Мотивацията да постигаш неща в живота си е строго индивидуална. Всеки трябва сам да намери това, което го мотивира, за да постига това, което си е поставил за цели. При мен лично мотивацията беше и още е да разбирам по-добре света около мен и как работи. А в това отношение специално с електроника много ми помогна. Всеки един студент на Русенския университет специално с електроника, ще получи абсолютно пълна подкрепа на преподавателите в развитието на своите способности и умения. Университета ми даде една така солидна основа от фундаментални познания по физика, по математика, по сигнали и системи. И също така той ме насочи към поддяла от електроника, който поех, това е микроелектрониката. След като завърших, продължих да работя в същата сфера и последните 7 години след завършването ми съм работил като аналогов проектант на интегрални схеми, в частност фотоматрици, специализирах в тази сфера. Кандидатствайте онлайн на сайта на Русенския университет.